Моника Василева и днес ще ви представя новата ни база, която направихме с GamerBroths и Bossman. И после ще ви покажа в Недера какво сме направили. Сега да ви заведа горе. Да. Апа, извините, че паднах малко. Това става. Сега ще ви покажа горе базата, която на мен много ме харесва. Аз направя също. И само още лампи не сме сложили. Лампи са сложили вече. Има. Ето, вижте. На мен ми харесва. На всеки му харесва. Това е. Да. Ето, че съм сложила всичко. И това е. Тук, но мисля GamerBroths и Bossman да сложим ли легла? Bossman до Моника пита сложим ли легла. Това ще е база, не. Да слагаме ли? Не. Bossman, ти как мислиш? Bossman! Ти как мислиш, да сложим ли легла? Някой път може да спи тук, са, не се знае. Това ще е база. Вижте, аз след го формих е това. Хубаво тогава, хора, да... В Недера да покажем сега. В Недера ще ви покажа. Значи това беше тук. Bossman и GamerBroths, друго ще слагаме ли? Или само това ще е? Ами, в базата. База? Горе? Да, ще слагаме нещо друго. Така, добре. Тук, както знаете, тук са хотела. Айде, идвай в плаща къща и сега ще ви покажа портала. Вау! Ау, кой му дай? Мен кой му дай? Силно се е бъгнал и се Тази е като порти, има на влизане. Ето, сега ви представя. Ето. Ето тук е мост, нагоре. Ето това. Ето тук имаме чест. Но няма нищо. Ей тук. А пък ей тук хора имаме чест плейт. Честрум. Да, честрум. Bossman чули Моника каза честрума чест плейт. Тук имаме чест плейт. Сори, ама се обърках. Диаманти имаме честрум тук. Тук вижте, както виждате. Имаме най-различни неща, той си пише тук. Да. И тук е бойното поле. Тук ще е бойното поле. Ние всъщност Bossman се крихме, се бихме тук, ама аз се взех да го паля за палки и тук се изгори това. Половината. Що не го довършите? Още те пък пописа някакви. Ще извършим друг път. Това е много хора. Надявам се да ви харесва. Но сега все пак още не забравяйте, че не е свършил още клипа. Колко стана Bossman? Моника? 3 минути и 40 Има време, да. Сега обаче ние ще направим още неща. Не в Недера. Ами нещо може да направим някакви неща, да се бием с зомбита. Най-различни неща бе. Тук има зомби. Не, говорим в извън Недера. Аз влизам и отивам в... Bossman, ако си в Недера, още излизам. Аз ще лагни Моника, ще влизам. Малко ми лаква наистина. Да, наистина. Да спрем ли по-малко или... той вече ни лагва. Обаче като че ли май е добре да... Очаквайте, имаме една идея страхотна. Я не се вижда поле. Bossman вижда от кога кравите дават по 3 паразони? От отдавна явно. На мен ми дава, че изпекани, защото нали имам пара на спек. Едно. Лучинг ще е, лучинг, какво беше?
учим съм да е по 4-5. Ко? Къв замък? Къв замък? Ооо, че се връщай, че се загубиш. Нали слагаш някакви купичи, защото се загубиш. Моника, внимание не правиш. Чекай отието. Айде вей горе така. Браво, внимайче. И аз малко кръво. Добре. Падам. Не, кай. Хубаво, поне не се убих. Войти можа да стигнеш първо преди мен. Ха-ха. Тя да се махна. С няма празно място. Аз тук ще сложи печка, защото все пак може да ни потрябва. Може. Давай. Бос ми може да кръмка и тази база, ако има това много зомби, където ти включим или скелети или клипа. Да, мисля да ти включа. Той е ден обаче сега тук. Да. Има голяма мъгла, виждаш ли, Моника? Да, виждам. Отдея се виждаше къщата, едва се вижда сега. Да ви кажа, ние може да сложим нещо пак, нещо като маса или диван, нещо, не знам. Малко се вижда. Да сложим ли легла или не? Тук е легла, това е база. Не, добре. Аз пак ще ви представя хотела, за да го видите. Да, и аз отдея бос ми снимахме клип по-рано и го представихме отново. Затваряй се вече. Както аз си. Ето го пак хотела, аз ви го бях показала, но да видите. Вие босме нас, докато не съм била с вас. Ние довършиме ресторанта, да. Окей, аз ще го видя. Ни показвай сайта, направо покажи ресторанта, той сайта ги знае. Туалет, такива. Дай на третия. Нека да им ги представя на хората, все пак да видят пък. 2 легла и чести кенев. Да, ма ви все пак не трябваше да направите и такова, бе, хора. Айде, тук също само скачвай на следващия. Ето го, види готов е ресторант. Виж? О, супер е. Ето го, хора, вече готовият ресторант. Ние трябва да направим по-рано, по-намразяно. Той къде по колко става между... Бос ми е съвърна с това лага. Тук е супер гледката, защото вижте са баста всичко. Ама виж баста, от баста е още по-хубава. Виж баста докъде си. Да, бе. Баста стига поне 2 етажа нагоре стига още. Да. Не кажа ли, хора, някой да има стълби? Какви? Такива дървени. Такива. Какви? Не, трябват ми от другите. Трябват ми от другите хора, дайте ми бързо. Нямам. Напред тебе, моля, ва. Не тук. Започи. Трябват ми. Ще видите. Изненада е. Не паш някой. Няма, спокойно. Ма няма, защото... Ми напред. Откъде ли трябва да отпадна? Хайде, хора, дайте. Купче си поземи и после го сложи, за да може да скочи за водата. Чукай. Окей. Аре, Game Pro, чакам те да дойдеш тук. Ще поздава ли си? Клипсна ли си? Да, бе. Пусна? Да. Колко искаш такива? 15-20. Чакай, че. Хора, ви тук в хотела, що няма лампи.
Така, ето хора, сега ще ви направя демонстрация, която може да води до... Ще видите ви... Не, тавана няма кой никъде. Не бе хора, чуйте ма какво ще е. Първо искам да видите. Няма да има друг етаж. Няма да има друг етаж, доверим се. Купай. Ще видите. Господа, няма да има друг етаж. Абе няма да има друг етаж. Не, тук може... Ето тук да се свържи, да направо да дойдеш до ей тук. Нагоре да се направи и направо идваш от тук. Може да свършим на тавана на хотела, може. Абе карай, трябва ни още такова. Трябва ни дървено нещо. Трябва ни с такива, не такива стълбилица, като и само нагоре. Но че другите и ви, като са горе да видиш. Така хора, това беше за днес. Обаче следващия епизод ние ще направим от хотела нагоре стълби и ще стига чак до базата. Да. Това беше за днес, надявам се да ви е харесал. Аз бях с Босмен и GamerProds. Това беше от мен. Аз съм Моника Василева и продължавайте да ми гледате клиповете. Чао! Кажете чао! Чао! Босмен, кажи чао! Айде!